Виктор Емилов Тодоров от 12 А клас дава националното знаме на Росен Даниелов Генов от 11 А да го пази чисто и неопетнено. Владислав Николаев Георгиев от 12 Б клас. Мили абитуриенти, по традиция в последният учебен ден на абитуриентите, ние отново сме заедно с тях, за да споделим техните трепети, вълнения, радостни и щастливи мигове, да си припомним и се върнем с спомените към тяхното начало и израстване, за да им дадем сила, увереност и, разбира се, мъдрост за истински ценните неща в живота. Мили абитуриенти, в своето обращение към вас ще си послужа с една от многото истории, предавана от поколение на поколение, която се надявам ще пречупите пред своя светоглед и ще си направите поуки. Представете си, че има банка, която всеки ден зарежда по сметката ви $86 400. Остатъкът не се прехвърля за следващия ден. Всяка вечер служителите изтриват онова, което не сте успели да похарчите. Какво ще направите? Ще използвате всички до стотинка, разбира се. Всеки от вас разполага с такава банка и нейното име е време. Всяка сутрин имате в наличност 86 400 секунди. Всяка нощ онова, което не сте успели да инвестирате за добри дела, бива заличено безследно. Всеки ден за вас се отваря нова сметка и всяка вечер тя се закрива. Ако не успеете да използвате депозита от деня, загубата е за ваша сметка. Няма шанс да си върнете изгубеното. Няма начин да го прехвърлите за утре. Трябва да живеете в настоящето с това, което ви е дадено днес. Затова, мили приятели, инвестирайте го така, че да се радвате на здраве, щастие и успех. Часовникът отмерва вашето време. Направете деня си възможно най-добър. За да разберете колко струва една година, попитайте студент, който трябва да повтаря годината. За да разберете колко струва един месец,
Попитайте майка, родила бебето си преждевременно, за да разберете колко струва една седмица. Попитайте редактора на седмичен вестник, за да разберете колко струва един час. Попитайте двама влюбени, които очакват да се видят, за да разберете колко струва една минута. Попитайте някой, който е изпуснал влака, за да разберете колко струва една секунда. Попитайте някой, който е преживял катастрофа, за да разберете колко струва една стотна от секундата. Попитайте носител на сребърен медал от Олимпийските игри. Затова ценете всеки миг от живота, в който навлизате. Ценете го още повече, ако до вас са вашите родители, приятели, съученици, за които отделяйте част от времето си. И запомнете, времето не чака никого. Вчерашният ваш ден е история вече, утрешният ден е мистерия, днешният ден е дар. Използвайте пълноценно всичко придобито в Търговска гимназия и го инвестирайте в повече знания, умения и професионализъм. Мислете творчески и бъдете различни, защото винаги може по-добре. Помогнете с каквото можете, за да направите света около вас по-добър. Успешен старт в живота, мили абитуриенти! И за да не забравите годината, в която напускате Търговска гимназия Васил Априлов, ще завърша своето пожелание към вас с стихотворението на госпожа Бошкова, намерено място в книгата й «Съдба и памет», посветена на 90 годишнината на училището. Търговската напускате като птици, че тясно вече стана ви гнездото, старателни до вчера ученици, и ето ви на прага на живота. А той ви мави със свобода и пишност, но знайте, че залага и капани, в които хитро дребни като хищник ще ви притисне с грубите си длани. Не се плашете, капаните разбийте, напред с ум и обич все вървете и със слънцето на щастието открийте по стръмния ви път към върховете. На добър час, абитуриенти! Y no pudo me enamorar.